Здравейте, намираме се в плувния басейн в Стара Загора, заедно с треньора по плуване от спортен клуб Траяна, Стефан Вачев, който ще ни разведе в плувния басейн и да видим какви подобрения са направени след основния ремонт. Да, но сега ще направим една обиколка да видят читателите на... Зрителите, да, по-скоро, да. И читателите. Да. Зарата, да. След ремонта, какви подобрения има. Без облекалните. Обновени изцяло с облекалните, с нови шкафчета. Сега ще ги разгледаме. Ще направим един обход. Първо сме намираме в съблекалните. Нови пейки. На плувния басейн. С вентилация, която движда влажния въздух. А сега на къде? Да, са обновени изцяло. Нови душове. Да, сега продължаваме напред към басейна. Сейна, това е детския басейн. Да. Тук се обучават малките деца. Ще се обучават малките деца. Водата е около 30 градуса, децата на възраст между 4 и 6 годинки. Тук правят първи стъпки с плуването, да. И се обучават в качества, издишане във водата, плуване с опора, без опор. Това вече е плувния басейн, който е разделен с една стена широка 1 метър на две части. Едната част е 24 метра, а другата част, която е предвидена да се провеждат и сертифицирана и да е провеждана на състезания, на нея ще могат да се провеждат състезания на държавни първенства и международни турнири. Има трибуни, да, откъде можем да минем да ги видим, които са на двете нива разположени на долното и на горната тераста. Само да трябва да внимавам да... Двете нива, броя на трибуните е около 380. Да. За зрители, които могат да наблюдават... За зрители, за състезатели, да. Общо може едно състезание с между 300 и 350 състезатели да имат условия да наблюдават и да участват в състезанието. Може да се качим към трибуната? Да, покажем тук. Да, един панорамен изглед. Значи тази част е 25 метра с 5 коридора. Отговаря тук за условия за, както казах, за провеждане на държавни първенства на малък басейн 25 метров. Очакваме тази година минимум два турнира и плуване да се проведат. Тук има туалетна, която е предвидена за, за инвалиди, да, да могат да... Има изисквания. Просто и хората с увреждане ще могат също да наблюдават да не е поплуване. Друго, което има като подобрение, вентилацията. Да. Има и парно, значи има два вида отопление на залата, което е много добре за самия въздух, като едно време беше много влажен въздух, сега има подобрение, което е важно за състезателите, защото
когато плуват, трябва да има свеж въздух и да не е толкова, да е по-сух. Да. Добре. Сега към трибуните. Да, да, трибуните. Добре. За нас най-вече е важно като спортни клубове, тук да има условия за провеждане освен на тренировки и за провеждане на състезания. Mm-hmm. Състезания са един вид способ за развитие на определения вид спорт в съответното населено място. Надяваме се Стара Загора да стане един център на плуването тук. Не само в Южно, но и в цяла България. В момента имаме един от най-добрите басейни, 25 метри чертая. Надяваме се така да има голям интерес от страната за участие в турнирите, които се провеждат тук, понеже Стара Загора има много благоприятно географско положение. Така да отидем до дома. Може да отидем към трибуните, да, на полуни басейн. Доста подобрени. Mm-hmm. Да, за то се вижда, че да, основно е ремонт. И децата, и жителите, които идват в момента. Да, сега вече се изкачваме към трибуната, която е с капацитет за 380 зрители. Която е предвидена за провеждане на конференция. Изцяло обновена, ремонтирана. Да, обновена за провеждане на конференции, мероприятия, да, да, състезания, състезания, да, да, състезания, технически. Е оборудвана. Провеждане на държавни, международни турнири. Да. Вече сме на терасата, гледката е според мен е прекрасна. Да, осветлението е доста, да, така добро. Има така много добро осветление. Да, просто има всеки удобство, така за зрители, за слушатели. Цяло ще има доста така добри условия. Надяваме се сега в скоро време да има тук провеждане на един турнир, който може би ще пробваме басейна в едни по-състезателни условия. Да. Условия, да. Добре. Ами приключи нашата така приятна за мен разходка в полния басейн, в обновения полния басейн. Благодаря ти за съдействието и за участието. Благодаря.